Така, звъниме на Андриана, сега ще има скандал. Няма да ми дигне. Мамка ти деба. Ще дигнеш, аз ти бех сходник на тебе, ще дигне. Аз съм гайбалния. Сега няма да ми чу. Ало, да? Къде е педал? Къде е педал? Аз нямам нерви, ще откача, иска да му държа главата вече. Къде е този педал, бе? Трябва и кинтата ми дигна. Втори рунд. Гласовите дали ги чуват? Я череп пусна гласовите на Адриана, чекайте. Хубаво, че си избазикаш, като си дойш в България, чуди се на къде да хванеш после. Аз съм мафиот, аз съм Майкъл Джексън, аз съм мафиот, Така, шът, няма да скачаме. Така. What the fuck? Why are you making this? Why you... Reißt du so rum? What is your problem? Nee, what is your problem? I'm in my room. Ja,